добре още на гости. Здрасти. Как сте, бе? Екстра, много добре. Благодарим за гостоприемството. Е, как е? Доста яко местенце сте се сформирали тук. Аз съм известен с това. С гостоприемството ти. Как си, Нинджа? Много добре съм. Искам наистина да ти благодарим на тебе, че ни покани и за страхотните неща, които правиш и съпортиш като цяло. Също така искам да благодаря на Ивайло за БГ Рап Архива, който събира наистина страшни неща, които не могат да се видят никъде другаде. Ело и на учетата, които са за това нещо. И да, благодаря, че сме тук, въпреки че не сме по-така известните. Аз както му казах и на него, аз вече ти бях писал, ти не си го видял в YouTube. Така ли? Да. В YouTube ти бях писал лично преди месец. Още първият трак като пуснахте. Веднага. Нещо съм го видял. Да, явно не си го видял. И между другото той каза ли ти кой ме е правил логото? Не. Добре. Що? Е, те се мъчиха там нещо. Искаха да е тази идея, но не успяха да го докарат и... Ама добре, накрая... много добре. Смисъл, аз като показах някакви приятелчета на тях, не се вярваше вътре какви неща, но какви клипове, каква история там е. Ами в крайна сметка и той и нали тук каквото правим, всъщност какво правим? Запечатваме някакви моменти от животите на много хора, които нали, са наши съвременици, така да го кажем. Защото ако не го направим, всички ние нали, правим нещо и си заминаваме. И просто хората след нас няма да могат да разберат, че ти освен траковете, които си оставил, имаш да кажеш някакви други неща, които сега ще кажем тук. Съответно и ти, съответно и... и всеки друг, който минава тук или където аз ходя да говоря, ако някой ме кане. И така. Сега въпросът е към вас. Ще ги започнем така първо към дамата. Йей. Теодор Дуков пита, защо гето систем? О, това е една, да, доста дълга тема, но ще се опитам да съм малко по-кратка. В общи линии гето систем тръгна от едно, още в тинежските ми години, място, което сформирахме заедно с аз, заедно с още три момичета и се нарекохме гето сестрите. И да, водихме си нещо като корабен дневник, дневника на гето сестрите, където пише какво се случва. Място беше едно таванско, супер яко, надраскахме си го с някакви графити, доколкото нали, не че някой от нас можеше да прави. И беше някакво място, на което се събирахме. О, това се случва 2001 година още. И тогава, нали, там беше място, където събирахме, слушахме хип-хоп, имахме си една тенис масичка много фенси, която се сгубяваше, сгубяхме на тавана и цъкахме и слушахме хип-хоп. И в последствие обаче цялата инициатива взеха ни таванското, нали, останалите момичета по някакъв начин деца вика на друга да ги отвия вятър и аз останах последната гет сестра и оттам гет сестрата, гет сестра. Това е дългата история. Защо гет сестра? Да, тя всъщност под точката на този въпрос е в едно интервю за 50 стотинки. Вълната майка спомена, че се занимаваш от доста време. Всъщност то не е интервю, ами това е съвсем наскоро едно гостуване по повод Първа кръв, да. Аз го гледах. Да. Там стана дума за това, защото аз ги питах нещо от сорта, що няма женски батъл и почнахме да мислим, нали, кои жени биха участвали. И аз нещо споменах, че ти си, нали, малката. Но ти за мен те ли, че са малката? В смисъл си, че са малки за мен. Но да, и тя там каза, как ще е малка, бе, тя се занимава отдавна. То не пречи да е малка и да се занимава отдавна. Но както и да е, това има предвид човека. Да. Че се занимаваш от доста време. Да, точно. Но е факт, че отскоро хората знаят за тебе и защо се показва чак сега. Смисъл, от това с показването става май като до момента, не че... Отчасти, да, отчасти, поне моята теория е малко, не знам доколко запознат с пирамидата на Маслоу за задоволяване на човешките потребности. Просто при мен нещата се случиха малко по-бавно, имах да надградя някакви други неща, чисто в личен аспект, да си подсигуря някакво бъдеще, образование и така нататък. И след това вече наистина да... Аз през цялото време реално съм се занимавала от 2001 насам, но просто сега вече имам малко повече време, енергия и средства да влагам в това. Те това питат, защо смяташ, че парчето ти за контеста на Roof Rhymes стана толкова популярно? Защото е естествено.
Защото хората супер много се умориха от някакви намазани истории, нагласени девойки с екстеншени и така нататък, от някакви излишни сценария. Просто целият клип от една страна лъха на нещо, което е естествено, нещо, което се случва в парка и някой го снима с камера, което беше абсолютен факт, нали, че нито имаше някакъв сценарий, просто беше, абе ти не можеш да изкараш 3 минути, нали, пък с кой трак ще участваш, не знам какво, и в крайна сметка то просто си дойде самото заснемане и факта, че е толкова естествено и разбира се темата, че е за България, което безспорно според мен е... Хората имат нужда да го чуват, колкото и да се правиме, че това вече е остаряла тема, която е много изчерпана. А как ще остаряе темата? Не е така. То някъде да остаряе. Да, хората имат нужда да го чуят и според мен това е... Това е просто имаха нужда да го чуят от... Може би... И понеже го чуват от жена, е някакси по-атрактивно им дойде и стана хит. Да. Добре, дай с тебе да се поговорим малко, защото ти нали, сега научават много хора за тебе като образ, така да го кажем. Ама всъщност ти си имаш достатъчно опит зад гърба. От кога, как, с кой? Що паузира? Имаш около... В интересни истината не съм паузирал никога. Еми, кога с хип-хопа, 2001. И 2001 някъде. Преди това, още от 96-7 съм свирил на бас-китар, имахме една heavy metal група, но тогава бяхме деца. Но да, музикално съм си ориентиран като цяло още от малък. Хип-хопа след казармата 2001 година с моят приятел Тошко Бизарката. Не знам как между другото се случиха нещата, сега като се замисля, дори не си спомням как сме решили да се занимаваме с това, откъде дадех тия идеи. Но тогава да, решихме си направим банда и на майтап започнахме да си правим инструментали, да си пишеме текстове. Ние знаехме, че можем да пишеме текстове още отдавна. CSP, спомени. CSP, да, CSP, нашата банда и така. Още от тогава. После малко затишие, някакси се едно никога не съм се популяризирал и не съм искал да се... Ето по него време не беше много лесно да се популяризираш, реално. Еми да, някакси мисля, че нещата ще се случат по някакъв друг начин. Но да. И ние като много други сме ходили по разни студия, при Снайпер сме ходили къде ли не, но да, доста трудничко беше и... И така. Просто не сме се бутали достатъчно да се вика и не сме... А в последствие как стана соло? Еми след като направихме там няколко... То не мога да кажа албум, защото нямаме нещо конкретно сформирано като албум, но знам, просто аз продължих да се занимавам, а той престана, в смисъл прави инструментали и такива неща, но някакси не се занимаваше нали, да пише текстове и просто така случиха нещата, че нали, той прекъсна, пък аз продължих да се занимавам. Да, нещо. А двамата от кога се познавате? От тогава ли? С кой? С нея? Не, аз го знам от 2003-та от клипа на Terror 2 и всъщност... Ема не познаваш това? Е, да бе, да, казвам, знам за тебе и да, но реално от една година се познаваме. Горе-долу. Толкова. Защото долу-горе 2001, нали, са обобщи като стати на двамата. Е, точно това е филма, да, точно това е филма, да, че се едно се знае... Сега се окажа, че сте от един квартал и... Е, не. Е, не, уви, на две секундарности. Смисъл, се едно пропъвяли винаги успоредно, но да. Чак са ни се прави път. От две различни улички да, на слоховете да, между вас. Да, правили сме ние същи неща, ама на друго място, но по едно и също време, което е, да, филмче. Ами това пак е духа, за който говоря. Той изведнъж този дух поръсва навсякъде и всякакви хора се закачат. Точно да, някакси щипката ми. И после нали, минава другия вятър и тия, които са по-слабо закачени, изчезват, останалите си чакат техния вятър и пак се закачат. Да. Нещо такова става. Това няма отказване, не знам. Последствие говорихме тук за този албум на Мечока, че имаш някакво участие с... Мисля, че в моята картина беше точно с Гетто и с Мечока още не знам коя година, често казвам. Нали там, нали говорихме 2005-2006. Да, 5-6, да. Мисля, че в този албум беше, бяхме, спомням си много добре, когато го издаде, ходихме на промоцията му, имаше лайв участия, Мечока да, аз горе-долу тогава се запознахме и с Серафим и с Андрея от Рапто. Тизияр тогава да ни бяха. По тук заради реалността, нали, тях малко по-рано, но спомням си още, когато правихме песни на домашни условия в Андре. Да, на куланите записвахме парчета. С Рафа и с Андрей с Мечока в къщи, така че да. Там ли е судялото, където... Не, това е друго. А става някакъв път така, нали хора иронизират Кулейт и Фрути Лупс.
И тук имам сорсове, от него период там 9-8-2-2-3. И има една рубрика, която водят за скрити оръжия, създаването на дадени албуми. В един от албумите на Jay-Z, не си спомням кой по него време, но скритите оръжия за създаването на албума на Jay-Z бяха точно тия двете програми. Така че, нали, та истината е как ще го направиш и после как ще го базикне самия звук да, да, нали, да засияе. Не на какво ще ги направиш толкова. Добре, една пауза правим и продължаваме лафа.